На вечерието на Ботев Видин Враца се превръща в столица на театралното изкуство. С приветствено слово кметът на община Враца Калин Каменов откри 29-ият национален фестивал на малките театрални форуми Враца 2018 и 8-ият международен фестивал на НЕТА. С общи усилия успяхме да се подготвим, да организираме този фестивал, който съм сигурен, че ще успее да донесе истинско удоволствие на любителите на театъра и да ги направи да бъдат още повече. Желая ви успех и от сърце се надявам да плените сърцето на публиката, която съм сигурен, че ще бъде вашето най-сериозно жури, а техните аплодисменти ще бъдат най-големият подарък за вас. Сред официалните гости бе заместник-министърът на културата Румен Димитров. Той поздрави директорът на драматично-кукления театър Анастас Поп Димитров и участниците в театралният форум. С удоволствие ви приветствам с откриването на 29-то издание на Националния фестивал на малките театрални форми и на 8-я международен фестивал НЕТА. Убеден съм, че през тези дни Враца ще бъде по-оживено и по-одухотворено място. За поредна година градът става домакин на най-стария фестивал в страна, която със своята десетилетна история продължава да радва публиката и ценителите на театралното изкуство. Тази годишната програма на двата театрални фестивала ще бъдат представени основно творческото постижение на млади артисти. Включени са 15 български и чуждестранни спектакъла. Любителите на театралното изкуство ще могат да се насладят и на постановки от Македония и Черна гора. Театралният форум във Враца ще продължи до 21 май.